Добре дошли в луксозния хотел H&T, вашето убежище на спокойствието и комфорта. Нашият приветлив персонал ще се погрижи за всичките ви нужди и ще ви помогне да се почувствате като у дома си. Тук е перфектното място за релаксация. Насладете се на хидромасажния басейн, сауна и парна баня или се потопете в света на ароматерапията. Отдайте се на удоволствието с нашите разнообразни масажи и терапии, включително класически, терапевтичен и антистрес масаж. Разкрийте истинската си красота с нашите фациални терапии, маникюр, педикюр и съвременни козметични процедури. Останете активни и здрави в нашия фитнес център или се присъединете към нашите йога сесии за хармония и баланс. За индивидуални цели предлагаме и персонални тренировки. Насладете се на изискани ястия в нашия ресторант с блок маса, където предлагаме разнообразие от местни и международни ястия. Възползвайте се от нашите специални оферти – уикенд пакети, романтични пакети за двойки и отстъпки за дългосрочно настаняване с включени уелнес услуги.